Не говорим за девойките, нали, уврежда тяхната кожа. Кожата им става спръчкана, жълта, ногтите също пожълтяват, пръстите на ръцете. Да не говорим, че дрехите, кожата мирише на лошо, така че няма да си позволявате да пушите. Така че това са вредните неща, които се съдържат. Освен това, въглеродният диоксид, те още не са учили тези съставки на химията, на химията има. Значи те, и този диоксид през белите зубове, довежда до главоболие, замайване, безсъние, раздразнителност и също много сериозно уврежда и нервната система на пушача, а също така и на околните. Вие сте доста млади и сигурно са далеч тези заболявания, от които страдат, нали, възрастните хора.